Снимаме, да, готови сме. Хубави ли сме? Чудесно. Добре, готови? Начало! Здравейте, добре дошли в София Tonight, малкото шоу за големите хора и събития в града ни. Тази седмица отново ще ви покажа някои от събитията, които сега ще набележа да се случват в седмицата, но ще ви срещне с един много як индивид, вие го познавате. Той е прекрасен и ще ни разкаже какво предстои да се случва в София през новия сезон. Но за това след малко, нека видим кои са партиите в града първо. Нека видим какво остава да се случи в София през тази седмица, започвайки от четвъртък, когато може да разгледате изложбата Homo Soc, организирана от фондация Глас в пространство Порта на улица Триадица номер 5. В Карусел пък се случва легендарния джем, този път с Зимоне и Илко, а в Телми бар ще пуска Нели, която е местен артист, известен с това, че кара хората да танцуват до зори. В петъчния ден група Ревю ще направи един концерт в клуб Мазе. В студио 5 пък ще се представи новия албум на Authentic, една група, която залага много на български фолклор, джаз, фънк и уърлд музиката. DJ set от DJ Not Easy ще има в Switch, докато в лабораторията ще се случи едно psychedelic party от операцията Discordia. В съботния ден в Telmi Bar се открива поредицата партията на No Orders, този сезон под надслов Voyage с Диас и Слав. А Night Circus в Карусел този път ще даде изява на Анатолкин и Боян. Горан Брегович пък определено е героят на неделния ден в София, когато ще направи един концерт с най-добрите си песни в зала 1 на НДК. Добре дошли в студиото на София Tonight, когато при мен е един много специален човек, когато аз срещнах наскоро на едно от партията в Телми. Това е един млад българин, който от много отдавна се занимава с музика. Пламен Василев, по-известен като Диас. Здравей, Диас, добре дошъл в нашето студио. Привет, привет. Много се радвам да съм тук при вас. Супер, и аз много се радвам, че отдели време, за да ни разкажеш какво предстои да се случва през новия сезон на партитата. Но много ми е любопитно, ти си в музикалния бранш от 12 годишен. Може ли да се твърди, че си усвоил занаята от своя баща? Баща ми е дал изключително много в началото на моето развитие. Показва ми основните похвати на това да миксираш музика, след което аз започнах да търся своето звучение, да експериментирам, да се уча да продуцирам. Записах уроци при един много добър и наш известен музикант, казва се Иван Ковачев. Той пък ме внедри в The Basics на това да създаваш електронна музика чрез компютър. И с времето, вече колко години са не знам, продължавам да се доизграждам и да се разширявам като светоусещане музикално за това какво искам да правя. Но да, мога да кажа, за да отговоря на първоначалният ти въпрос, да, баща ми е дал така добри и много силни основи. Аз прослушах някои от твоите парчета. Виждам, че през годините си минал през най-различни стилове, като това, което напоследък забелязвам, че най-много те вълнува, е даунтемпо, хаус, уърлд музиката. Какво те привлича най-много в тази музика? Наистина през годините моят музикален вкус претърпя много метаморфози. В един момент се бях влякал в това да следвам трендове чисто музикално. Но през последната година и половина-две реших просто да следвам сърцето си и усещанията си за музиката, която искам да правя, да продуцирам и съответно партията, които възникнаха в резултат на това. Та преоткрих себе си в малко по-бавните темпове, малко по-мелодичният саунд. Имплементирам доста етноелементи, инструменти, вокали от най-различни източни държави, включително и България, разбира се. Просто има изключително много и интересна музика, която поднесена правилно и съчетана правилно с електронна музика и с хаус бит, може да бъде изключително докосваща. Ти сам си бил на нашите събития, знаеш за каква атмосфера стана въпрос, каква е музиката, какво е посланието на цялото парти. Та да.
Аз точно на партията на No Order се срещнах с теб за първи път в Tell Me Bar. Бидейки из бара, се скъсах от танци. Забелязах, че аудиторията, която идва на твоите партията, е тотално различна от, например, обичайната аудитория в този бар. Хората са много по-шарено облечени, идват много по-рано, започват да танцуват и да се забавляват още от ранните часове. Ще ни разкажеш ли малко какво е No Orders? No без Orders... поръчки или без граници? И двете. No Orders се роди като наистина спонтанна идея, понеже в един момент усетих, че мога да дам повече на нашата сцена, от това просто да бъда диджей или да създам музика. Реших, че искам да се занимавам с организацията на ивенти. Започна малко на шега, но вече четвърта година брандът ми No Orders е факт. Той също претърпява метаморфози и смени доста локации, но сегашният му формат е наистина много цветен. Партията ни са една зона, на която човек може да изрази себе си, както ти си забелязал, хората се обличат, гримират се, всеки е свободен да бъде това, което е, водени от добрата, качествена и докосваща електронна музика. Така че да, изключително съм щастлив, че имам възможността да пускам и да налагам този стил тук в нашата страна. За България е все още нов. Знаеш, идва от така, основната идеология и философия на този тип събития. Идва фестивала Burning Man, за Total Self-Expression, малко по-мелоу и мелодик, dreamy sound. Но да, просто съм щастлив и благодарен, че нашия български клубър все повече се отваря към такъв тип събития и повече хора се приобщават към нашето малко, но разрастващо се семейство. Много често в анонсите, които правиш на партитата, ти споменаваш думата общност. Около партитата и около No Order се изгражда една общност от хора, публиката, която реално посещава тези партита. Какви биха били според теб основните характеристики на тази общност? Общност е много правилна дума, но тук не става въпрос просто за парти общност. Аз искам да покажа и да, ако може да се каже, науча младите хора, че просто трябва да бъдеш позитивен, добър, отворен към всеки, да не съдиш никого за начина му на живот или за изборите, които прави. И именно това е моята философия и формулата за един щастлив живот. Просто да бъдем свободни, да се подкрепяме, да се обичаме. Затова общност обединява думата и така добавя към No Orders партията, защото хората, които идват на нашата партия, ние наистина се сближаваме, има го този социален момент, в който се запознаваме, срещаме тези нови хора, обменяме идеи, ставаме приятели, ако щеш бизнес, музика, мода, всичко свързано с изкуство и какво ли не. Така че нашите партии са колкото музикални, толкова и социални. Има ли някакви други ценности, които се опитваш да възпиташ у публиката и да проповядваш в общността, така да кажем? Другото значение на No Orders е именно без поръчки, защото така, хората в България имат навика да се появяват пред диджея и да му завират телефона си в лицето с реквест за конкретната песен. Хора, това е изключително грешно и disrespectful за артиста. Всеки един артист в България си има свое собствено звучение, свое виждане за вечерта, свой музикален вкус и щом той е покаран в дадения клуб, вие трябва да уважите това, че той е там, за да спуска музика за вас. Просто оставете всички очаквания вкъщи и се насладете на това, което той е подготвил старателно за вас тази вечер. Може би това е нещо, с което се боря откакто създадох бранда. Просто хората да бъдат по-освободени и да оставят всички очаквания вкъщи и наистина да бъдат на момента за музиката. Това е нещо, в което вярвам. Виждам тук зад нас едни палатки, което ми напомня, че No Orders, освен партията тук в София, в Телми и на други места, организира вече и един или два фестивала това лято в гората някъде около Търново. Аз, за съжаление, не успях да присъствам на тях. Ще ни разкажеш малко повече за тези събития. No Orders в копродукция с Bedouin, това уникално магично място, което препоръчвам на всеки един, който не е бил, просто да го посети. Локацията на Bedouin се намира в Стара планина, между Габрово и Севлиево в Балкана, изолирано от цивилизацията, заобграден си от гора, река и водопади. Просто е магично. Тада с тях, с екипа на Bedouin, тази година стартирахме два мини фестивала. Единият се казва Lost Gypsy Land, а другия Forest Carnival. Единият е в началото на юни, другия средата на август.
двете първи издания, не мога да намеря думите, с които да ги опиша. Изключително съм щастлив, че създадохме такава атмосфера и такова парти. Хората бяха тотално освободени, изключително в музиката и съм просто много зареден. Ние от сега работим за изданията до година. Те ще растат, ще имаме повече артисти, повече сцени, още повече активности. Мога да кажа, че освен чисто парти концепция, събитията ни включват и въркшопове, малко спиритуални практики, като йога, медитация, има базар, най-различни български производители на нещо, хендмейд, продават своите творения. Просто създаваме една платформа за артисти, която бълва продукция във всички звена на изкуството. Много е приятно. Хората са на къмпинг, на палатки, експириенсът е да бъдеш сред природата. Да, просто това нещо ми е много легнало на сърце, а и на Митко и Милица, собствениците на Бедуин, с които съм много-много щастлив да работя, защото си говорим на един език. Ти постоянно пътуваш, поне аз забелязвам така през социалните медии, имаш участие в много различни държави, с цяла Европа и отвъд Европа. Какво те задържа в София? Хубав въпрос. Може би това, че в София се чувствам вкъщи. Това е и сърцето ми е тук, всичките ми приятели, семейството ми, сцената, в която се развивам и работя и искам да доразвивам с моите събития. София изключително много се промени през последните години, стана много по-интернационална, много по-урбан, отварят се нови и нови малки бизнеси, насочени към по-алтернативните млади хора, което ме радва изключително много, защото все повече се доближаваме като атмосфера на големите европейски столици. Ще издеш ли нещо от кухнята на No Orders? Какво предстои през този сезон? Какво да очаква публиката от партитата в София? Новият сезон се казва Voyage. Не случайно избрах това име, защото самата дума по себе си означава пътешествие. Ние предлагаме цялостен експириенс, пътешествие на всички сетива. Музикално, чрез аромати, чрез декорация, чрез различни перформанси. Така че заповядайте тази събота в Tell Me Bar за опенинга на No Orders Voyage. Аз ще бъда за пулта, както и Слав диджей, изключително талантливо и музикално момче, с което наскоро се сблъскахме. Но да, партито ще бъде гарантирано. Bring your self-expression and join us on the dance floor. Yeah. Много ти благодаря, че отдели време да ни разкажеш малко за твоята работа и за което предстои в София. Ще се виждаме по партитата. Успех на No Orders и на теб като артист и до нови срещи. Благодаря. На финала на нашата рубрика искам да ви кажа, че нашите приятели от Музей и Tell Me Bar продължават да ни подкрепят, като предлагат подаръци за някой от вас, който напише коментар под видеото ни в Instagram, YouTube или Facebook. И съответно тагне свой приятел, с който би желал да сподели някои от събитията в София тази седмица. Подаръците са тениска с картинка по ваш избор от Музей, както и шейкър с шотове от Tell Me Bar. Последвайте ни в Instagram sofia.tonight, където постоянно пускаме сторите за събитията в днешния ден. Също така, вие може да пускате сторите, да тагвате Sofia Tonight и ако правите някое интересно парти или събитие в съответния ден, ние ще споделим, ще репостнем сторито, за да може повече хора да са информирани за това какво се случва около нас и да се наслаждават на живота в София. Бъдете здрави, забавлявайте се и очаквайте следващото ни издание, когато ще ни гостува един друг млад изгряващ диджей на българската сцена Николай Киров. До виждане!